Записвам. Хайде, Пеше, пущай го. Чакай, трябва да се преценя. Това е Пешо авиоинженера. Но това е неговото творение. Вау! Amazing! Стига! Това някъде. Пешо, ти се научи да го караш, бе. Ма загуби някъде на бок. Ехе. Охо. Дай го по-наблизо, да. Преди фъркаше по 10 метра, бе, човек. Сега гледай какво става. Оу, загуби. Оп! God damn it. Това се случи с творението на Пешо. Това е животно ни, бе. Малко косър лук. Тя опашката от дървото ни е, бе. Не мириш, не изгорява добре. Трябва да изваря да видя батерията. Това е дистанционното. Покажи дистанционното. This is amazing. Дай да върнем да ремонтираме.